С какво се занимаваш в момента? В момента имам едно арт-магазинче, галерия, ателие, нека така да го наречем, в което продавам предмети на изкуството и освен това организирам разни творчески работилници за деца и възрастни. Ти ли избра изкуството или то те избра? Може би до някъде то ме избра мен, защото баба ми е художник, отраснала съм по този начин, възпитана да харесвам изкуството и да имам отношение и съвсем естествено станах художник и аз. Какво казва твоят образ? Моят образ казва, че имам супер амбиция и желание да работя с малки и с големи и да се забавляваме заедно, да творим. Какво те мотивира? Ни мотивираме това, че виждам как хората се забавляват, когато сме заедно, когато работим заедно, когато малките се докосват, най-малките се докосват до изкуството, как това ги поощрява, как ги развива им въображението, естетиката. Също ме мотивира това, че родителите са склонни да пращат децата си на такъв тип занятия, вместо да отидат в мола, примерно. Мотивирам естествено търговската част също, да продам някоя картина, също ме мотивира. Имаш галерия, защо зелена? Зелена заради моите лични екологични виждания и заради името ми. Аз съм Елена и някаква игра на думи. А каква е целта ти? Целта ми е да мога да привлека колкото се може повече хора към изкуството като цяло, към творчеството, да покажем на най-малките, че това е интересно и забавно, да покажем на родителите, че се струва децата им да се развиват по този начин, да стават по-креативни, да развиват естетиката си, да се окултуряват. Разкажи ми за твоето участие в арт-фестивали, например Зелени дни. От миналата година започнах да участвам в различни арт-фестивали, което ме мотивира също да ги пренеса в галерията, в която съм в момента, в моята галерия. Първо участвах в Лозана Поляна Фест, това е един екофестивал. Там направихме творческа работилница за стъкло и оттам нататък се започна. Участвал съм в София Диша, в фест на ръката и тапетата в Пловдив, мини арт фест ФО и сега ще бъде Зелени дни, което е по чапката на работилница за граждански инициативи. Пак ще правим работилница върху стъкло, рисуване върху стъкло и върху текстил, което е благотворително за деца и за възрастни. Какъв трябва да е следващия министър на културата? Човек, който е по някакъв начин лично ангажиран и по-скоро възприема като лична кауза развитието на културата и разбира се човек, който не злоупотребява с своята позиция. Кои български творци харесваш в момента? Харесвам Вихрони Попнеделев като изявен български творец. Харесвам и неговата живопис. Иначе много мои приятели, колеги, харесвам тяхното изкуство, те просто още не са навлязли сред широката публика, иначе трябва просто някой да им даде шанс да станат малко по-известни. Имаш ли анцук и кога го носиш? Нямам анцук, но бих си го носила вкъщи, ако имах.